Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате, благодарение на ZoneBG, днес ще играем Wolfenstein 2. Освен това, не забравяйте да използвате промокода PACTATECH за 3% отстъпка на техника и промокода PACTA за 10% на всичко останало. Baltic Coast 1961, какво става? Аз още не съм започвал, вече съм умрял. Оле, не мале. Защо така, бе? О, спомени! О, искам да хапна. Наранил ме. Добре. Дай супичката. Какво? Чакай, исках супа, не смърт. Моля. Трябва да убия единия и да спаса другия. Ами... ще убия теб. Дежавю! Achievement unlocked! О, мой стъпен мен! Did you think we would just leave you in here? О, Jesus, fuck, his bloody innards are coming out! Hold them in, put your hands there! That's not good! О, боже, аз кървя! О, какво ти е на главата, за бога! А, освен това да добавя, че не съм играл предните версии на играта, така че... за мен това всичко е ново. И освен това се налага да снимам на Window Mode, понеже OBS не съпортва тая поредица от игри и да. О! Дръж там! Дръж там! Дръж! Дръж! Защото ако ми тече кръвта, после твоята ще изтече, обещавам ти. Нещо ми се замъглява, това не ми харесва. Не! Окей, отново, супичка. Били съм аз, окей? Какво е това? О, дай ми го. It is an engagement ring. It has been with our family for 8 generations. И за кучето ще го изяде. Can you imagine that, Billy? Не. Хайде, давай го. You place this ring on her finger. It is worth a lot, this ring. Абе... Do not tell your father about this ring. He will take it. He does not know about it. You know how he is. Sophia! Mother, am I acquitted? Was I righteous and just? Защо е бяло? Good enough to witness the all. Да не умрях! О, не. You have no idea what it's like to suffer like I do. Oh, no. Mother. I'm going to hell. Uh-oh. Какво ми правите? Какво ми правите? Ау, пушка няма ли? А, червото ми! О, червото ми! Спри! Sophia, out of my way. He does not deserve this. You know he does not. Don't bullshit me. I saw him with her. Uh-oh. He likes her. He does not know about her. He knows goddamn well not to spend time with some dirty little nigger girl. Uh-oh. Racism? Not anymore. You have no idea what it's like to suffer like I do. Oh, Sophia, every day I'm out there busting my ass. Tooth and nail. Getting screwed out of my earnings left and right, humiliating myself just to keep the business alive. Spoko, I saw them two together, Sophia. Getting sweet with each other under the poplar tree. This cannot happen! I have worked too hard,
for too damn long to lose my reputation because my boy is sweet on some nigger. E patti razzista, ciuvec. To je trebalo da ubijem, nari, kućence, nari. You should have shut down the business when my father told you to. We are behind in everything. 3 months behind in utility. All the money my father invested, you have lost. You are playing with fire, Sofia. Igraš ti sa ognjem. Čuli, čuli. I am not the man you want to mouth off to. And you are not the man I married. I married a man who would never let his family go hungry. So I will not. Not let you have my son. You shut your damn mouth, poor shut it for you. Ne mogu da udari žena i. With you damn Jews. Have all the answers, do you? Smart mouth, goddamn Jew. I married you, I figured your father'd be an asset. But you just a damn millstone, sticking your nose into my business instead of handling your own. If you can't raise a boy right, I'll do it for you. Не! Какво правиш? Кей! Оу! Ти ми нарани кученцето! Вземи ваза. Аааа! Нига хига я! Аааа! Slow your breathing. Тя звуци. Recover your strength. Big plans are in motion. The tides are turning. The Chrysal circle is rising. Махни се от мен, ще умра от теб. Как? Защо ти е такава ръката? Айде, заминах си. А, тук съм. Can you feel the kicking? Не. О-оу. О-оу. Отново се... влачат ме, какво? Не, не, пусти ме, пусти ме! Какво ще ме бреш? Не! Край. Е, от тука мога да си измъкна? Ай, е, момиче! Ех, ти година мръсна! Пусти ми кучето! Какво ще правиш за пушка? Got to make hard decisions. And sometimes you got to punish the animals out there. Не. Kill or be killed. The old and the weak are doomed. All manners of scum. Sickly minds and dirty bodies and cockroaches doing everything in their power to rob the white man of what he's earned. It's on us to straighten out the queer. It's on you. Finger on the trigger. Не! Няма да... Искам теб! Искам теб! Искам теб! Искам теб, казах! Ако няма убия пък, ако стрелна настрани, какво ще стане? Ще си отмъстя! It will end better than it began. Оная гадина ще си плати. О! Жив съм, бе! Стой, почивай, почивай, почивай! Somewhere in... О-оу. Леш. Легни веднага. The old and the weak are doomed. Защо? Какво? Не съм в безопасност уж. Квардина съм.
Go... Така. To activate him. Добре, трябва да отида до там. Вижда се с инвалидна количка. О, да. Yeah, yeah. Хайде да се състезаваме. Някой друг има ли? А? Хайде. Елате. Да се състезаваме. Чакай. Здрасти, брато. Ела. Чук, чук. Ей, не, не, полека, чакай, аз съм прострелян. А, така, мерси. Добре. Ако те сирам, какво ще стане? Така. Here they come. Ето, кой ме търси? Ехо. This is our U-boat now. Така, чай сега си взема амуници. You ain't getting it back. Тук има картинка. Добре. Не ми харесва. О, о, кой ми стреля? Чакай. Чакай малко, тук видях нещо друго. Къде отида бе, той изчезва пък. Их, разбих ти главата. О, хилвам се. А така лека полека. Ох, тя пък ми пада кръвта отново. О! Още муници. Още муници. Да си държа оръжието под ръка. Още малко реген. Това не знам какво е. Така, взимам колкото мога. Регенче. Амуници. Така, събрахме доста. Сега, на къде да ходя? На там. Тук може ли да мина? Не. О! О! Какво правиш тука? Не мога да приклекна, не мога да приклекна. Края, аз почумрях. На 20? Защо? Твърде бързо ми свалят кръв. А, не те виждам, не те виждам. Трябва да се хилна по някакъв начин, не мога ли? Защо сте толкова лоши? Аз съм ранен човек, какво искате? А, тук мога. Ето така, добре, 59. Супер! Тая игра ще бъде доста трудничка, така че бъдете готови за едно много яко приключение. Така, няма никой. Нямам търпение обаче да си стъпя на краката, защото така съм малко затруднен. Ето така, пускаме и сега. Хайде нагоре! О-оу! Така, продължаваме приключението на тук. Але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 л
Добре. А какво става тук? Какво се случва? Айде, оправяй го! Ще стрелна! Бързо! Хайде! Добре! Влизаме! Yes, спасени сме! А кой си ти? Добре, добре, вътре сме, спокойно. Маре, тялото ми е нарендано цялото. Your body is broken. You understand? Your kidneys are failing. You might have difficulties to urinate, to use your schmeckle, to time for this, just tell me. Frau Engel. Какво се случи тук що? She's been moving heaven and earth and today she found you. Харесва ми как стават на прах. Many wounded, many dead, I was separated from the others. I have to go. No, Hackman is them chanting, I told you no. Said, help me find the sail platform elevator. You are such an auction. You are such an auction. Okay.
Now, there are many Nazis between here and the sail platform elevator, but I set several traps. I didn't have the time to activate them, but look at this. This is a map for to show you where the traps are. Добре, имаме карта с капаните, сега това ще изчезне. Айде. Аз естествено сигурно ще се хвана в тях. Това е моя късмет. Try not to get killed if you don't mind. Да, ще се опитам да номирам, добре. Как да активирам картата? Ето така. О, ама ти си ми дал много яка карта, бе, брат. Тук имаме други неща. Информация за оръжието, туториалчета. Спокойно знам да се движа. Все още не съм... Всъщност малко съм инвалид, бе. Got that backwards, lady. I'm hunting you. О, о! Къде? Къде се скри? Пръцък ли ти главичката? Пръцък ли тя? Само ти ли си? О, не! Къде си? Бум! Тук долу видях някакъв. О! Ти не умря ли, бе? Не! Така. Carolyn, wherever you are, you do what you have to do to keep everyone alive till I get there. Какво е това? Каска. Така не ми трябва. Добре, отиваме нататъка. Това трябва да го активирам. Изглежда чисто. Страк! И какво активирахме? Така, отсреща. Окей. Няма никой. Трябва да отидем до там. Интересно как ще стане това. Това го спирам. За да мога да премина. Тук трябва да бъда предпазлив. Окей. Изглежда чисто. Влача се бавно аз. Това оръжие не е много за далечни. Умря ли, бе? Така, да активирам това. Какво ще активирам сега? Тази тук бариера, окей. Преминавам нататък. Имам каска, която ми дава шилд, а така. Интересно, ще моля да скача по това? Не? Ами добре. Тук имам малко кръв. Малко амуниции. И... но тук не мога да премина. Това тук ще ме качи ли? Е, как не умря, бе? Раздупчих ги. Машина съм, нали? Така. Не забравяйте, че играя и на доста висока трудност. Аз забравих да ви кажа. И трябва много да внимавам. Така, тук има ли някой? Има си каза да няма, то винаги има. Мога си взема щитче. Сега. Как да се кача? Добре, хубаво дойдоха, ама сега няма качване. Аха. Добре. Ето тук. Да очаквам. То ме свали надолу. Добре. Сега се връщам. За втори рунд. Ето така. Преди това обаче искам да видя тук за някакви неща. Дали мога да се възползвам от нещо? Да, мога. Той седи като жив. Трябва да спра капаните. Всъщност аз на къде съм? Аз съм на там. Можех и да не ги спирам. О, но тук пък има неща, така че да, по-добре, че ги спрях. Всичко ли взех? Да.
Тук мога да взема още и тук мога да взема още. Прекрасно, екипирах се добре. Ами, да продължавам. О-о. Не, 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 край, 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 край. Край, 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 тук стана много, много опасно. Добре, че не ме видя. Имаше един гор обаче. Не знам къде. Свалиха ми щита. О, тук. Двама са. Граната нямам ли? Добре, че имам амуниции. В тази игра ми харесва, че имам много амуниции. Доколкото в другите игри 3 часа търся амуниции. Хедшот. Така, мисля, че изтрепах всички. Така, да си взема още. Я да видим. Така, няма други. А да прегледам обаче за армор и за кръв. Ще успея ли да се здобия с поне малко? Оп, да. Супер. Проблемът е, че докато съм в тази инвалидна количка, кръвта ми винаги ще намалява, така че няма да е за скоро да се възстановя лекичко. Не ти откъсна главата, бе. О-о. От някъде идват. Кръв. Добре, давайте. Да слизам докато съм на повече кръв. Така. Мале, мале, мале. Не, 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 не! А, не мога се движа, не мога се движа, не мога се движа. Отсреща. Врагове. Врагове, врагове, врагове. И още врагове. И още, и още, и още. Убих го. Така. Добре, мъртви са. Ще долазя ли? Добре, супер, долазих. Find a way to reverse the belt and get up to the sail platform elevator. Така. Това е капан, предполагам, но няма кой да се занимава да го спира. О, нещо се движа много бавно, бе. Чакайте, бе, то това трябва да го натисна. Добре. Натискаме. Пум. Alright. Belt reversed. Up we go. Сега сме на там. Ооо! Какво правиш тука, бе, пич? На пет кръв съм. Тупа не се обърнах. Е, добре, преди защо се обърнах? Така. Еми, пичове, аз обаче смятам до тук да приключвам с това видео. Надявам се играта да ви е харесала. Ако искате да видите възможно най-скоро втори епизод, харесате това видео, оставете при коментар и се абонирайте за моя канал, за да не мисляте всеки ден. Боричи ли яхте и до следващия път. Бай-бай!